Как влияе силното ограничаване на въглехидратите по време на дефицит на калории при редовно трениращи върху мускулната им маса? В това изследване са следили за телесната композиция на редовно трениращи хора, които са тренирали 4 пъти в седмицата в продължение на 8 седмици. Едната група е била с 20% протеин, 70% мазнини и 10% въглехидрати, а другата група е била с 20% протеин, 25% мазнини и 55% въглехидрати. И групата, която е имала малко количество въглехидрати в диетата си, е загубила част от мускулната си маса, а групата, която е била с голямо количество въглехидрати, 55%, даже изградила мускулна маса по време на дефицит на калории. Това го потвърждават още редица изследвания. Тоест, ако ви вълнува максимално мускулната ви маса да се запазва и сте редовно трениращ човек, не е желателно да премахвате и да орязвате прекалено много въглехидратите си. Ако сте начинаещ, съвсем начинаещ и тепърва започвате и ви допада такъв вид диета да премахвате много въглехидратите си, хапвате достатъчно протеин и тренирате, начинаещ човек най-вероятно няма да губи мускулна маса, но редовно трениращ човек, който има за цел за запазване на максимално количество от мускулната си маса, по-добре да не орязва толкова много въглехидратите от диетата си.